пламне и стъмят масата ще прекратя. Вино ще налея, Бог сърби ще сложи и молитва знак смирен, Господа ще каже. А послушните деца песен ще изпеят и елката от дома весело ще грее. Какво означава? Това е бъдник, който се слага цяла нощ да гори. Вината на къщата. Тя бе, слуши го тази бъдника. Като се разпали бъдника, почва да първяка с Христо. Това е голям берег. Да има ягодца, агънца, пиленца, прасенца, няма да се и много дечица. Да сме живи и здрави всички. Това всичкото на святата ще ни кажеш ли за какво е? На добрата се слага всичко, което е произвела родната ни земя. Например, пиката, пинцето, чушките са босите чушки, тигреника, бобеца, ушава, сърничките, оризите и плодовете. Ясно, разкръщи на децата, за храната на страната. Това е последния ден от коледните пости. На софрата се слагат 7, 9 или 12 постни ястия. Това е така, защото 7 са дните от седмицата. Майката носи челото си 9 месеца преди да се роди, а 12 са месеците в годината. Защо има икона на софрата? На софрата се слага иконата на Света Богородица. Тя е пазителствена и храна. И нека тя да може който да бъде на високо, да бъдат смятани високи здрави, силни сърца, а това най-напред първата капка слага на Богородица. Да я благослови. Тя се означава на най-съвършения от семейството. За ден стопанно пожеламе, додето ти око вижда, златни класове да роди земята и хамбари пълни със златно жито. А на вас, момичета, младостта, много здраве и много дечица. Дружина да бъде ли? Добре сте дошли, господа, предари, спомайли, хубави песни и пожелания.